Προσκαβάλ. Δώσικα σαν τε σμουσιά. Кога се раздели лево в сутта, тогава и вие да се разделите с Миро. Миро, това какво е? Миро, какво трябва? Какво трябва, Миро? Само и хлеб. Когато се раздели солта от хлеба, тогава и вие с него да се разделите. Хляб и сол. Когато се раздели хляб от солта, тогава се разделите с нелите. Да сте живи и здрави, майко, и все така да се обичате и дълги години да живеете. Откраднаха баницата. Какво сте на да не ядаме баница? Я да видим кой! Се е досвай, ще те храни, нема да командва, ти ще ги командваш. Лиляно, моме, лиляно, я стани рано при зори, я стани рано при зори, и любето си прегърни. Лиляно, моме, лиляно, я стани рано при зори, я стани рано при зори и любето си прегърни. Не излязла лиляна, наизлязла майка и, наизлязла майка и, и сина Георги думаше. Не излязла лиляна, наизлязла майка и, наизлязла майка и, и сина Георги думаше. Thank you.
Иди си, Георги, иди си, Лиляна Бола легнала, Лиляна Бола легнала и не може да стане. Иди си, Георги, иди си, Лиляна Бола легнала, Лиляна Бола легнала и не може да стане. Де го лъга, мамо, ма, аз съм си Георги любила, аз съм си Георги любила, за него ще се оженя. Де го лъга, мамо, ма, аз съм си Георги любила.